Здравейте, приятели! Аз съм Айхани Фая. Живели ли са някога динозаврите рамо до рамо с хората? Някои от вас ще си кажат да, живели са, а някои ще са твърдо против. И първата, и втората група ще са прави, понеже този въпрос е толкова обсъждан, но няма отговор, приятели. Повечето от вас знаят, че динозаврите са живели преди милиони години и че е невъзможно да са живели с хората рамо до рамо. Днес в този видеоклип, приятели, ще научите много интересни факти, много интересна информация, която съм сигурен, че много ще ви хареса. В края на видеоклипа, ако сметнете, че тази информация е била полезна, ценна и образователна, бих се радвал за един лайк, един коментар и абониране с камбанка. Аз съм Айхани Фая, приятели, и ви благодаря от сърце и душа за подкрепата. Без вашата подкрепа нищо нямаше да бъде възможно. Сега ви желая приятно гледане, приятели. Нека да разгледаме една много интересна тема, която не е засягана никъде, а именно съществуването на хора и динозаври. Това може ли да бъде истина или е просто един мит? В това видео ще разберете за много интересни неща за хората и динозаврите. Живели ли са някога динозаврите заедно с хората? Преди да дадем точен отговор на този въпрос, се струва да уточним, че по същата причина, по която учените смятат хората за бозайници, те смятат птиците за динозаври. Птиците и динозаврите, като хората и приматите, имат над 98% прилики в ДНК. Освен, че птиците споделят по-голямата част от своята ДНК с динозаврите тераподи, които са техни преки потомци. Всъщност най-емблематичният от всички динозаври е тирозавъра, който е по-тясно свързан с съвременните птици, отколкото с други видове хладнокръвни и крокодили, които имат само повърхностна прилика с тях. В процеса на еволюция те са придобили пухкава форма на тялото им. Също и перата, които първоначално са имали същата функция като козината при бозайниците. Полетът при тях е дошъл много по-късно. Това просто е било страничен ефект от еволюцията на перата, а не неговата причина. Ако свържем всички тези точки, то отговорът на нашият въпрос е да, живели са. Просто се огледайте около себе си и вероятно ще намерите динозавър за по-малко от минута, но вероятно се интересувате от други големи динозаври, като тирозавър, трицератопси и стегозаври. Може би някой се интересува от нединозаврите, като птерозаври или плезиозаври. В филм от 1933 година на име Кинг Конг, група хора откриват остров и други необичайни животни. Филмът, разбира се, е била красива измислица, но днес има ентусиасти, които твърдят, че динозаврите или все още живеят в най-отдалечените кътчета на нашата планета, или че са изчезнали сравнително наскоро, и че древните хора някога са живели рамо до рамо с тях. Може ли това наистина да е вярно? Въз основа на това, което знаем от биологията, според теорията за еволюцията е възможно. Например, целикантите и крокодилите съществуват от времената на динозаврите и те продължават да обитават нашата планета и до днес. През годините се е смятало, че целикантите са изчезнали заедно с динозаврите, обаче наскоро е било открито тяхното съществуване. Въпреки този факт обаче, в момента няма солидни научни доказателства, че динозаврите са живеели по едно и също време с хората. Доказателства. Но все още има някои доказателства. Науката може да бъде описана като събиране и документиране на наблюдавани факти и постоянна дискусия за това как тези факти могат най-добре да бъдат обвързани заедно в една последователна теория, което означава, че ако искате да направите научно изявление, първо имате нужда от доказателства. Такива доказателства биха били по-ефективни, ако са подкрепени с снимки или разкази от очевидци. Може да е в полза да се заинтересуват отделни изследователи, но за научната общност като цяло звучи напълно неубедително. Снимките са твърде лесни за фалшифициране, разказите на очевидците често могат да се назоват като измислици. Ако наистина искате да бъдете изслушани, тогава трябва да намерите вкаменелости, човешки кости и кости на динозаври в един и същ каменен слой. И още по-добре да намерите пресен труп на динозаври, но най-добрият вариант би бил предоставяне на обществеността жив екземпляр от динозавър. За съжаление, до сега всички твърдения, че вкаменелостите на хора и динозаври се намират един до друг,
са се оказали или измама, или погрешно тълкуване на фактите. Същото важи и за останките от животни, за които се смята, че принадлежат на динозаври или плезиозаврите. Същото важи и за предполагаемите древни произведения на изкуството, които изобразяват динозаври. Така че доколкото знаем, с изключение на птиците, динозаврите или по-скоро техните останки могат да бъдат намерени на Земята само чрез анализ на вкаменелостите. Но каква е същността на такъв анализ? Геоложки карти и вкаменелости. Вулканите изпускат огромно количество прах в атмосферата. Както знаете, екосистемата се ражда и умира на нашата планета, но отделенията от вулканите бавно се натрупват на повърхността на Земята, които в крайна сметка се превръщат в седиметни скали. В резултат на това обикновено бавно натрупване в различните региони скалните слоеве започват да представляват различни периоди от историята на Земята. Съответно, колкото по-дълбок е слоят, толкова по-стари са седиметните скали, растенията и животните, които са загинали и са били погребани в тези отделения, запазени като вкаменелости. Използвайки радиометрично датиране, ориентация на магнитните частици, наличието на някои добре проучени вкаменелости, учените са успели да създадат геоложки карти, показващи кои скали в един регион или континент корелират с конкретните скални слоеве. Тези карти ни позволяват да разглеждаме вкаменелостите по целия свят, да изучаваме историята на живота в хронологичен ред. Според това изследване, динозаврите очевидно са еволюирали от по-ранна група влечуги, наречена архозаври. Това се е случило през Триаският период, след това през Юрският период. Динозаврите са еволюирали в много различни форми и са доминирали на Земята до края на новият период. Много видови примитивни бозайници също са се развили заедно с динозаврите. По това време нито една маймуна и нито една човешка вкаменелост никога не е била откривана в скалните слоеве. Измиране. Според анализа на седиметните скали, в историята на планетата е имало около 5 масови измирания. Това са били глобални катастрофи, когато почти всички форми на живот внезапно са изчезвали и само няколко групи са оцелели на Земята, които в последствие са се развивали и са заселявали отново нашата планета. Такова събитие се е случило в края на кредовият период и е сложило края на всички нептични динозаври. Промените в морското равнище и интензивната вулканична активност изглежда е засегнала силно популацията на динозаврите, което е довело до масовото им измиране. Горната част на кредовият период показва ясна линия, известна като KPG граница. Химическият анализ показва, че един или повече масивни космически скални стероиди са ударили Земята, създавайки огромен облак от прах, който е довел до масовото изчезване на живота на нашата планета. Неотдавнашното откритие на кратер с широчина от 177 км на полуостров Юкатан в Мексико е потвърдило тази теория. Резултатите от анализа показват на учените, че астероидът, който е образувал този кратер, може да бъде с диаметър повече от 9 км, докато е възможно някои видове динозаври да са оцелели след това трагично събитие. Предимно само малки животни са останали живи, които са успели да издържат достатъчно дълго, за да населят Земята. Сред бозайниците, оцелели след масовото измиране, са една група маймуни и накрая в горните слоеве, датираща от епохата на Плейстоцена. Можете да намерите вкаменелости на съвременни хора. Какво имаме в резултат? Живели ли са динозаврите рамо до рамо с хората или не? Въпреки че хипотетично е възможно, всички сериозни доказателства, за които знаем, ни казват и показват, че това не се е случило. С изключение на птиците, всички динозаври са изчезнали в края на кредовият период. Какво ако динозаврите не бяха изчезнали? Според радиометричното датиране, интервалът от времето между изчезването на динозаврите и появата на съвременния човек е почти 66 милиона години. Но какъв би бил светът, ако астероидът не би ударил Земята? Мисленето в посока на тази алтернативна времева скала е интригуващ мисловен експеримент, за който палеонтолозите обичат да говорят, и какви нови видове динозаври биха могли да се появят. Дали един динозавър би успял да придобие интелигентност на човешко ниво? Ако живееха хора през онези времена, биха ли намерили общ език с динозаврите? Това са само малко от интересните въпроси, на които всеки търси отговор.
Динозаврите са били най-големите, най-тежките, най-силните и дълги животни в историята на нашата планета. Тяхното невероятно разнообразие показва, че те са били в състояние да преживеят всички екологични бедствия, преживяла нашата планета. Дори в края на кредовият период, те все още са били доминиращият вид на Земята. В този алтернативен сценарий, вероятността динозаврите да продължават да обитават нашата планета в плът до днес е доста голяма. Учените предполагат, че тези животни са били топлокръвни. Следователно, динозаврите биха могли да оцелият и да се адаптират към ледниковият период, даже и на по-студени региони в продължение на милиони години. Динозаврите са еволюирали в различни форми и страни. За тиранозаврите този процес продължава и до днес. Земята е обитавана от напълно различни животни, чието външен вид само бегло наподобява обичайното описание на динозаврите. Интересно е, че птиците биха отишли в съвсем различен еволюционен път. Ако динозаврите не бяха изчезнали, то птици като щрауса вероятно просто биха изчезнали, тъй като те са били лесна плячка за динозаврите и летящите птици и влечуги щяха да управляват небесното пространство. Човекът би ли станал този, който е в момента, а маймуните биха ли станали по-разумни? Някои учени казват, че теоретично е възможно. Освен това, историята дори е доказала този факт. Човешката еволюция се е състояла във времената, когато по Земята са ходили гигантски бозайници и това не е попречило на тяхното развитие. Тоест, във всеки случай хората по някакъв начин се биха адаптирали, защото в крайна сметка животът преди хиляди години не е означавало, че в момента, в който човекът напусне своята пещера, ще бъде нападнат и разкъсан на парчета от свирепите хищници. Те даже не са се изпречвали на пътя на хората. Следователно, човек винаги е имал шанс да живее относителен дълъг живот през онези времена. Докато други учени отричат тази гледна точка. Те вярват, че животът би бил напълно различна форма и човекът никога не би съществувал, тъй като преобладаването на динозаврите най-вероятно не би позволило на бозайниците да заемат удобни екологични ниши. Очевидно е, че ако това е било така, тогава някои интелигентни динозаври биха взели мястото на човека. Това, разбира се, е странна идея, но не е напълно невъзможна. Възможно ли е извънземни да са посетили Земята след изчезването на динозаврите? Идеята, че хората са успели да се развият от малки бозайници, каквито са били преди, в рационални хора, каквито са сега. Това говори много за еволюционните процеси. Какво е вашето мнение за видеоклипа, приятели? Видеоклипа хареса ли ви? Не забравяйте долу в коментарите да споделите вашето мнение, тъй като отговарям на всеки един коментар. За мен това е удоволствие. Както ви споделих в началото на видеоклипа, ако мислите, че този видеоклип е бил образователен, ценен и информативен за вас, то не забравяйте един лайк, един коментар и абониране с камбанка. По този начин помагате на мен и на моят канал да расте и да се развива. И преди да си кажем чао, приятели, искам да споделя с вас, че това е моят плейлист с всички качени до сега видеоклипове от мен в YouTube. А това е моят последно качен видеоклип в YouTube. Много интересен. Натискайте и се наслаждавайте, приятели. Очаквайте скоро много нови интересни видеоклипове. Чао, приятели! И до скоро!